Здравейте, ютубъри! Аз съм Домофилчето и уж се учих да си правя XP ферма и става много хубаво и реших да я покажа, да я поснимам. Ще е XP фермата, да спавняме така няколко зомбита. Така се заза надолу. И ето. Леле. Те горят. Няма нищо. Ще спална още. Давайте бе. Чакай да ги навра. Ей. Така. Супер. Да кажем си правя някакъв шарп меч. Почвам да си ги бия, да си ги бия. Опс. Имаме едно и вдига лево. Много хубава ефективна фермичка. О, мога защо му удари? Аха, сетих се добре. Ето една грешка в холма ми. Идеално, всъщност. Ето я грешката, значи разложа още един слоп. Това го махай. Не! Аха, сетих се добре. Да, това ми е уж резервно XP, ама. Ето така. Трябва да е 0. Пак ме удрят. Значи трябва да е по трудния начин. Още едно. Окей, вече би трябва да не може. Добре. Значи, ето я фермичката, направете я много тънко, ако искате да биете отстрани, защото по някакъв път се гличват, тъй като два пъти се гличнаха тук що и почват да ме бият. Ето, вече не може да ме бие. Малкото зомби дори не може да мине, това е готиното. Но мисля, че може да ме бие, но се тая. Това беше от мен. Този скин се казва ето така. Името му. Не знам който иска да види примера от тук. Значи това е на 1, 2, 3, 4, 5 и на 6-то се слага купче, така вода, за да може когато се прави на около 10 купчета от спаунера, разбира се тук с кабелсон стени, за да не излиза навънка. Запушват се около 2 блока по-настрани блоковете, ако има някакъв тунел или бещера, кейв, нещо такива глупости. И слагате по този начин. Или ако не знаете точно как, е така налучквате и докато намерите точното е така. Например, аз съм зомби. Ето. Лека по лека са боря и след като се стоите фака, дори и плеера да съм не мога да ударям, защото ще ме бием прямо тук е така. Те има такива специални капани. Обаче това е на пигмен. На пик. Не знам как да го правя на по-друг спаунър. Пиша GIF K и N G 52. И ето. Нов спаунър. 64 мача беше нещо яко. Да, ето вратата. И другото беше, забрах мача 109. Не. Ето. Ето това е. Вижте колко е готина. 92. 92. Вижте нормалната торта как е. Вижте тая. Хоп. Хоп. Окей. Това беше всичко от мен. Аз бях Домофилчето. Довиждане.